Трасето на Вършец Ултра е разположено южно от града. Стартът е на 400 метра надморска височина на емблематичната за града алея на чинарите. Тя граничи с Слънчевата градина и продължава към квартал Заножене. В края на алеята се намира спортната зала на Вършец и малко след нея маршрутът се отбива към гората. Първото леко изкачване е по чуката, както я наричат местните. Някога гол хълм, но следствие от залесяването му ще се насладите на хубава гора. Края на гората е белязан с невероятна гледка към Балкана, връх Тодорини кукли и китна беседка с барбекю, откъдето следва песъчливо спускане към село Спанчевци. То приключва при един малък язовир в близост до комплекс Минкови бани. От тук до втори пункт е плавно и методично изкачване. Трасето се отбива леко през селото и известно време настилката е асфалт, докато не прелее в чакълен коларски път. От него отново се влиза в гора, изкачвайки се вече по Балкана. На 11,6 км от старта и 879 метра надморска височина се намира първият подкрепителен пункт.